И просто хора, ние ще играем с Flamecraft. Ярд, кажи хай на YouTube. Кажи X-Ray, кажи Flamecraft, кажи хай на YouTube. Няма взема нищо. Ей, как ми вземем ката? Аз не съм добър на CS. Ко мазно ти взех Flamecraft? Бах ти каква хетка си ударих. Аре, стига, бе, искам да си взема МК. Не можеш. Браво, е! Вземи емката. Сега ще ти се отмъщи. Знаеш, че не може да снимаш, Моля? Фак! Защо не ми взема емката? Ай, стига, бе! Човек, да си емка я редила ми е... Ай, стига, бе! Какво е? Чай, ще си затворя вратата. X-Ray. Човек дали ще успея да гътна с 25 патрона. И там си. Хвърли ми флашка! Да! Пистолет! С малкия пистолет. Ай, стига, бе, човек! Аз не мога да гръмна. Флашбанк. Няма пари. Няма пари! Няма мунита. Ай, стига, бе! Стига! О, човек, то аз сам се флашнах и само стрелям, дето ми падне. Нямам за гранати, майко мила! Майко, какво ще Няма правим? няма мънита! Какво ще правим, Flamecraft? Без бомбите, Стига с тези бомби, бе, човек! Ай, стига си на флашка, бе! Аз не мога да си взема бомби от тебе. Майко. Да, пак също. Майко, умирам. Защо, бе? X-Ray. Човек, Ай, стига! I'm sorry, чао. що е? Sad face, хора.